Здравейте, приятели! Още едно информационно видео за хората, не само които искат да напускат държавата, а също и за тези, които искат да идват в държавата. Съвет, какво бихте работили, какви пари бихте изкарвали. Като човек 10 години вече в Германия, пробвал хиляди неща, дошъл съм тук в Германия, в смисъл такъв със сърцете в джобовете и не съм дошъл някакъв супер алсги билдите българин с IT специалист или някакви дипломи, не. Какво бих предложил за хората, които идват сега? В коя сфера да се насочим, за да изкарваме по-добри пари? Това, което бих ви казал аз е, занимавайте се с охрана. Намерете си работа като охранител. Става просто, не е чак толкова сложно, изкарва се един документ, който се казва параграф 34а. Този документ е някъде около 3-4 дена курс, който се изкарва, струва около 400-500 евро и след това може да си намерите работа като охранител. Ако не искате да бачкате тежка физическа работа и да изкарвате горе-долу сносни пари, това ви ги предложил аз. Това не е само за мъжете, отговаря всичко и за жените. Жените също могат да го изкарат този документ и да работят дори не по 12 часа. Има и 10 часови смяни, има и 6 часови смяни. Работа може да се намери навсякъде, постоянно се търсят охранители. И в повечето случаи това ще е вашия плюс. Аз започнах преди доста години с това. И след това вече, като имате интерес в този беруф, в тази професия, продължавате да изкарвате допълнителни квалификации и вече се качвате нагоре в иерархията, естествено за повече пари. Use your brain! Все пак сме дошли тук за повече пари, така че това е моят съвет към вас. Махнете ги тия почистваници, тия Макдоналдс и така нататък. Да, и там също ви трябва език. Какво си мислите, че почистването и в Макдоналдс не ви трябва език? Трябва ви. И там няма изкарвате такива пари, къде ще изкарвате в охраната, в охранителните фирми, ще сте си добре, ще седите, няма да носите гипсокартони и да бачкате по сторежите като ненормални, защото и това съм го бачкал и знам за какво става въпрос. Това ще е моя съвет към хората, които искат да дойдат в Германия. Security Dienst, Security Mitarbeiter, параграф 34а се казва. Направете го, изкарвайте добри пари и не се занимавайте с глупости да си губите времето. Това е. Чао!